След бурята. Какво те чака след раздялата с нарцисист? Първо идва объркването и някакво странно чувство за празнота и може би дори вина. Сякаш си излязъл от затвор и ти липсват в същото време 20 съобщения къде си, какво правиш. Тази тишина може да те побърка. Да, това е част от абстиненцията, защото тук става въпрос за емоционална зависимост, а не за любов. Връзката между нарцисистът и емпата е всъщност връзка токсична, емоционална зависимост, в която и двамата зависят един от друг. Така че в момента след раздялата настъпва объркването, паниката и онова, което най-много боли всъщност е, че искате да си върнете версията от самото начало. Онази версия на нарцисиста, когато е била фазата на лавбомбинг. Или захарното шоу, комплиментите, красотата, приключенията, похвалите, съобщенията, усещането, че сте единствени, усещането, че сте неотразими. Всичко това, което нарцисистът ви е обещавал, след като много добре опознал вашите ценности. Всичко това, което той е симулирал, защото много добре е разбрал кои са вашите силни страни, кои са вашите слабости, на какво обръщате внимание, какво ви е ценно. И знаете, че в тази начална фаза, лавбомбинг фазата, нарцисистът наистина ви кара да се чувствате незаменими. А за вас това е любов, която не сте изпитвали никога друг път в тази интензивност, с този емоционален и хормонален коктейл. Да, тук не става въпрос за любов, тук става въпрос за емоционална зависимост. И чувството, че ви липсва дозата. Липсва ви дозата, която да ви накара да се чувствате отново нужни, отново важни и значими. Защото вие зависите от одобрението на нарцисиста. След като сте влезли в токсична връзка, всъщност вашата травма на изоставане, вашата травма на отхвърляне или може би и страхът от самота или травма на предателство, всичко това е привлякло нарцисиста и всъщност всички тези травми, ако не се възстановят, ако не се трансформират, ако не се възстановите след раздялата с нарцисиста,